Поне аз не видях игра с ръка на някой футболист от Левски. Остава топката в наказателното поле, спасяване на Блажевич. Крачунов се размина, Дивани също удрат, като че ли бе на Чочев. Менди за Гуидо Дивани, то успява да овладее между трима. Ето го и удара на Крумов, това беше изключително близко. На Левски от тази камера може би ще се види колко близо бе. Шутът, но около 50 сантиметра от лявата града на Колев. Удар с левия крак, решава да подава към Гъргор, към Иван Стоянов. Той е в наказателното поле, Иван Стоянов напредва. Тук някъде е време за комбинация, връзва топката назад, но там няма футболист на ЦСКА. Подхлъзва се Вентислав Василев и Кевин Брус успява да овладее. След това и удар с десния крак, решава да не рискува. Колев боксира. Преживя няколко тежки минути, сега обаче ЦСКА има добра възможност. Подаване и това е засада. Гледаме тук, ако това е момента на паса. Положението наистина е много спорно. Станат на местата си. Много рисковани действия на Пламен Крумов. Хубава дукция между двата столични отбора. Шанс за сините в края на този двобой. Имаше сигнал обаче за нарушение още преди Рафаел Бастос да отправи този удар. Точно минута, толкова остава до края на назначените 3 и отново Иван Стоянов. Може би за последен път нещо опасно. Възможност и гол от ЦСКА измъква най-вероятно трите точки дълбоко в добавеното време на този матч. Удар с глава, който влиза в мрежата. Аз трудно мисля, че Пламен Крачунов бе футболистът, който го нанесе. И така секторите А и Г избухнаха в радост. Виждате и радостта на Стоян Колев. Третата минута на продължението. Без нея Кевин Бруно, може би и Блажевич носи вина. 2 метра близо висок вратаря на Левски. Не се намеси в малкото наказателно поле и бе разстрелян от 3-4 метра след изстрела с глава на Пламен Крачунов. Най-вероятно в този момент ще видим и повторение на гола, с който червените поставят в нокдаун или не знам вече и в нокаут своя съперник. Ето го подаването. Абсолютно оставен сам. Ларсен Туре бе човекът, който трябваше да се грижи за Крачунов. Не го направи, остави го сам.